Господин Илиев, чуваме ли се този път? Господин Алло. Илиев, чуваме ли се? Господин Алло. Илиев. Добър вечер, господин Илиев. Алло. Чуваме ли се? Лоша е връзката. Лоша е. А около вас... Алло, господин Илиев. Ние ви чуваме. Ние ви чуваме, ние ви чуваме, ама вие дали не чувате въпроса? Аз не ви чувам, сега ви чувам. А, добре, добре. Господин Илиев, тогава що ме лоша връзката да побързаме. Има ли напрежение между вас и треньорското спортно-техническото ръководство на ЦСКА? Не. А, ще ви помоля да намалите телевизора, защото може би оттам връзката не е добра. Благодаря. Не, не, нямам никакво напрежение, съвсем спокойни са нещата и всичко е под контрол. Добре, въпросът е не случайно зададен. Сега Иво ще чуете, ще прочете нещо от днешен спортен всекидневник. Ами, цитирам ви от днешната преса изказване на Анатолий Данков. Какво е това? Така не става. Играчите има да взимат по няколко заплати, а откакто дойде на власт Георги Илиев, спряха въобще да плащат. Изобщо не са плащали. Момчетата карат на мотивация. И така, искаше в разгледа да хора... Това? Еми, това е казала Анатолий Данков, чета от днешната преса. Анатолий Нанков го казва това. Ами да, така защо тренирате и дали паржоли при положение, че нямало да играят мач? Е, какво само хляб и сол за нас? Не сте, със сигурност не сте запознат с този материал. Не, не съм запознат, това е несериозно. Никой не може да го каже Анатолий Нанков такова нещо. Това е от някой журналист, който не е добър така професионалист и който търси само жълтата преса. Може да коментира такива неща. Искате да кажете, че е интерпретирал... Абсолютно. Добре. 1000%. Господин Илиев, аз бих задал последния начин въпроса. А защо напоследък се появяват информации, които трябва вие да отричате и Стойчо Младенов също, за някакво напрежение? Откъде, защо започнаха да се появяват? И защото винаги, когато почва да се прави нещо истинско в България, веднага срещу това всички скачат, които са схемаджи. И съвсем нормално е да скачат, защото вече се затвориха кранчетата на източване на средства. И съвсем естествена реакция на некадърните, мързеливите и тези, които не работят професионално, това инспира дохода, който е без труд да взимаш пари. И е нормално да не ме обичат и да правят такива интриги. Защото приключиха, аз ви казах, че 90% от нещата в ЦСКА бяха по някакви схеми. Това в връзка с... ще минат сега още три кръга, мачове за купата, идва време за селекция. Как ще бъде селекцията? Защото това е най-коментираната тема в ЦСКА винаги напоследък. Като бройки, като средства. Може ли, кога ЦСКА може да каже какви средства е готов да отдели за селекция? Значи селекцията я прави основно спортно-техническия щаб в лицето на Стойчо Младенов, заедно с неговия екип. Аз мога само да проконтролирам това, което те предлагат като селекция и като средства за тази селекция. А кой в крайна сметка ще има последна дума? Вие или или собствениците на клуба? Последната дума я имам аз. Но в ЦСКА има в момента 36 футболисти. И мисля, че основният трансфер трябва да бъде как да се освободим от по-голяма част от тях, които даже не влизат и в групата и пречат и на тренировъчния процес на Стойчо Младенов и на екипа, спортно-технически екип. Господин Илиев, сега един такъв въпрос. Голяма част от червената общност почти беше взривена, когато казахте, че сте готов да направите съюз с дявола, за да може ЦСКА да върви нагоре и дори сте склонен отбора да увлече сини екипи. Това е едното. И второто, какво става с стадион Българска армия? Кога ще има лиценз и кога феновете на ЦСКА ще си гледат отбора на стадиона? Само ще ви помоля пак да намалите телевизора. Значи,
Специално за синия екип, ЦСКА никога няма да облече такъв екип. Но факт, че го казахте в един момент. ЦСКА си има екип, да, може да сложим сини звездички, ако трябва. Ако ми дадат 10 милиона евро, няма никакъв проблем да го направя. Ние нямаме тези добри средства финансови, които разполагат основните отбори като Левски, Литекс, Лудогорец, Разград, Ботев, Пловдив. От тук нататък ние се съобразяваме с финансови параметри, които са реални и истински за българския футбол. Така, господин Ильев, и с две думи, какво става със стадиона? По втория въпрос за стадиона. За стадиона, значи в момента завършваме двата терена за детско-юношеския футбол, които след 15 дена ще бъдат готови. Работиме по стадиона, по камери, VIP-зони. До един месец, за мен, до 40 дена, ЦСКА спокойно може да се върне на Народна армия. Тоест за пролетния полусезон на първенството. Но, така да го разбираме. Аз имам един въпрос и към вас, и към лицензионната комисия. Комисията, която дава лицензии за стадионите. Значи гледах стадионите в... Лично ходих да гледам стадионите във Враца, Черноморе, Локомотив Пловдив, и те са в толкова мизерно състояние, че ЦСКА е класа пред тях. Но може би, благодаря ви, господин Илиев, но може би проблемът тук идва и оттам, че знаете, съвсем наскоро се срути балона на армията, можеше да има и жертви. Няма балон, има да. Игрище готово. Добре, това е чудесно. Господин Илиев, благодаря ви за участието. Нека да не се мери с различни аршини за ЦСКА и другите отбори. Добре, това казва Георги Илиев, силният човек в ЦСКА, да не се мери за ЦСКА и с друг ръшин. Ако е въпросът за стадионите, съгласявам се. Ако е въпросът за стадионите, никой не може да говори, че сега има по-добри условия, отколкото много отбори. Нали? Карай, както и да е за това, за стадионите са сега безобразни стадиони в армията. Ти виждал ли си какви са причините? Защото аз не ги знам. Да не получавам. Някакви видеокамери. Със сигурност има нещо. Едва ли да е видеокамерите. Значи, Ники, заради видеокамери няма да спрат лица. Не знам, но има далеч по-трагични стадиони. Много по-голям скандал. Може би има някакви опасности от срутване. Знаеш, че сектор Вена Герена беше пред затваряне. Може да изригне вулкана Витоша, да изригне. Сега да си говорим да не заспиме. Да, чакай, че се ядосах тук. Ама наистина, какво съм те ядосал?